мразни най-добре на тъмно. Астрид Лингрен. През процепа на пощенската кутия на външната врата се шмогна дълъг тел. Той не се виждаше, защото в андрето беше тъмно като в рок, но се чу ужасно тракане и стъргане. Да, филе и руле вече идеха. Дръбосъчето и Карсон се бяха свили под кръглата маса във вестибюла и чакаха. Така седяха вече най-малко от един час. По едно време дръбосъчето дори затряма, но се събуди стреснато, когато започна да се трака в пощенската кутия. Вай! Значи те наистина идваха. Дръбосъчето веднага се разбуди напълно и така се изплаши, че по гърба му полазиха мразовити тръпки, докато Карсон замърка доволно в тъмнината. Хой-хой, прошепна той. Хой-хой. Представете си, че една ключалка може да се отвори толкова лесно. Само с един тел. Ето, че вратата предпазливо се открехна и някой влезе. Някой беше в антрето. Дръбосъчето притаи дъх, защото това бе действително ужасно. Разнесе се шепот и после кръгливи стъпки. Но след това страшен трясък. Ой, какъв трясък! И два приглушени вика. После фенерът на Карсон внезапно светна под масата и не по-малко внезапно угасна. Но в този кратък миг той освети една ужасна и смъртоносна мумия, облегната на стената и зловещо хилена с зъбите на Чичо Юлиус. Тогава от към капана за кръци се разнесоха нови викове, този път малко по-силни. После събитията се заредиха едно след друго. Дръбосъчето съвсем се обърка, той и дочу отварянето на врати и Чичо Юлиус и госпожица Рок пристигнаха в тръс. В същото време долови бързи стъпки, които бягаха през антрето и чу как мамичка се повлече по пода, когато Карсон я издърпа към себе си с каишката на Бимбо, закрепена около врата й. Той чу също как госпожица Рок натисна няколко пъти прекъсвача на лампата, за да светне, но Карсон беше развъртял всички пушони на таблото в кухнята. Най-добре се мразни на тъмно, обясни той. И затова госпожица Рок и Чичо Юлио стояха безпомощни и не можеха да запалят лампите. Каква страхотна гръмотевична бури, затюха се госпожица Рок. Ама че шума, нищо чудно, че се прекъснали електрическия ток. Дали наистина беше гръм? Попита Чичо Юлиус. Аз пък мислех, че съвсем друго нещо. Но госпожица Рога увери, че веднага разпознавала гръмотевиците от други шумове. Какво друго би могло да бъде? Очуди се тя. Аз пък си мислех, че някои фантасмагорчовци от света на приказките може да са си дали среща тук тази нощ. Рече Чичо Юлиус. Всъщност той каза фанфаф магорфофи оф фева на прикавкифе, тъй като фъфлеше. Тъпушек се дигаше. Дръбосъчето се досети от какво е това фъфляне. Чичо Юлиус не си бе сложил изкуствените зъби, но момчето веднага пак забрави всичко. Сега нямаше време да мисли за друго, освен за филе и руле. А къде бяха те? Изчезнали ли бяха? Не беше чул външната врата да се захлопва след тях. Те сигурно се криеха някъде в мрака на антрето, спотоени може би зад бръхните дрехи на закачалката. О, какъв ужас! Дръбосъчето се притисна колкото можеше по-близо до Карсон. Спокойствие, само спокойствие, прошепна Карсон. Скоро ще дойдат пак. Да, ако не едното, то ще е другото, обади се Чичо Юлиус. В фази какъв човек не може да спи спокойно. После той госпожите Рок се прибраха по стаите си и отново настъпи тишина. Карсон и дръбосъчето останаха под масата и зачакаха. На дръбосъчето му се стори, че е минала цяла вечност. Гррр, пи-пи-пи-пи и гррра ще разнесоха отново, слабо и сякаш отдалеч. Разбира се, но все пак бяха очевиден признак, че Чичо Юлиус и госпожица Рок бяха потънали в сън. Тогава филе и руле се промъкнаха кръдешком в тъмнината. Вървяха много внимателно, до капана за кръци се спряха и услушаха. В мрака се долавяше как дишат. Беше ужасно. След не запалиха своите джобни фенерчета. Да, те също си имаха фенерчета. И техните лъчи започнаха да блуждаят из стаята. Дръбосъчето затвори очи. Сякаш мислеше, че така ще стане по-невидим. За щастие краищата на покривката на масата се спускаха много надолу, но все пак колко лесно можеха филе и руле да ги открият в тяхното скривалище. Него, Карсон и мамичка. Дръбосъчето примижа с очи и притаи дъх. Той чу филе и руле да си шепнат съвсем близо до него. «Видя ли призрака?» – попита филе.
И как още? Рече Руле. Виша и там, до стената, но сега го няма. Това е най-призрачното жилище в цял Стокхолм, но ние си го знаем отдавна, каза Филе. Уф, хайде да се махаме от тук, предложи Руле. Но Филе не искаше. За нищо на света. Срещу 10 000 крони съм готов да изтърпя няколко роти от призраци и можеш да си запишеш това. Той вдигна тихо столовете от капана за кръци и ги постави на страна. Сигурно, за да не му се пречкат, ако се наложи да излезе бегом от апартамента. В същото време той сърдито недоволствуваше от лошите деца в тази къща, които се забавляват, като спъват гостите си. Тръшнах се по лице право върху едното око, ругаше той. Каква ли синина ще ми излезе заради тези безобразни деца? После Филе отново освети с фенерчето си всичките гли и закътани места в стаята. Видим сега, на къде водят тия врати и къде да търсим, заяви той. Светлината блуждаеше насам натам и колкото пъти достигаше масата, дребосъчето замижваше и се правеше съвсем мъничък. Отчаяно свиваше краката си, защото му се струваха огромни и като че ли не се я побираха под покривката, нарочно стърчаха навън, да Филе и Руле да ги видят. В разгара на всичко това той забеляза, че Карсон пак прави нещо с мамичка. Светлината се бе отместила и под масата беше тъмно, но не чак толкова, че дребосъчето да не види как Карсон изтиква навън мамичка, за да я изправи с гръб към масата. Това положение освети след малко фенерът на Филе и лъчът му падна точно върху ужасната усмивка. И тогава отново се разнесоха два приглушени вика, последвани от бързи стъпки в посока към антрето. Карсон изведнъж се оживи. Айде! Изсъска той в ухото на дребосъчето. После запълзя бързо като таралеж по пода, дърпайки с каишката мамичка подире си и изчезна стаята на дребосъчето. Момчето го последва. Какви прости хора! Възмути се Карсон и затвори вратата след себе си и дребосъчето. Не могат да различат призраци от муми. Това е чисто невежество. Той открехна предпазливо вратата и нададе ухо към тъмния вестибюл. Дребосъчето също се услуша с надеждата да чуе как входната врата ще се затръшне след Филе и Руле. Но уви, нищо подобно не се случи. Те наистина бяха още там и той ги чу да разговаря тихо. 10 000 крони! Не отстъпваше Филе. Не забравяй това, да знаеш, че не оставям на никакви си призраци да ме плашат. Мина известно време. Карсон упорито слухтеше. Сега влязоха при Юлчо приказката, оповести той. Ой-хой, значи имаме време да пошетаме. Той свали каишката от врата на мамичка и нежно я положи в леглото на дребосъчето. Хопала, тралала, мамичко, най-сетне ще можеш да поспиш, рече той и я зави грижовно, както майка завива детето си през нощта. Сетне махна с ръка на дребосъчето. Погледни я, не е ли божествена? Умили се Карсон и освети своята мумия жовното фенерче. Дребосъчето потръпна, както лежеше там тренче и лъхтава на черните си опулени очи и с ужасяващата си усмивка мамичка можеше да изплаши до смърт всеки, но Карсон я потупа доволно, след това дръпна чершавия одеялото и я зави през глава. Той дори взе и кувертюрата, която госпожица Рок бе сгънала и поставила върху един стол, когато дойде да пожелай на дребосъчето лека нощ. Карсон грижливо застла с нея леглото. Може би за да не мръзне мамичка, помисли си дребосъчето и се разкикоти. Сега вече нищо не се виждаше от нея, освен пълното и топчесто тяло, което издуваше завивките. Опала, трала, дребосъче, каза Карсон, сега и ти трябва да си поспиш малко. Къде? Попита дребосъчето с безпокойство, тъй като по никакъв начин не искаше да спи до мамичка. Не мога да легна в леглото, когато мамичка... Не, но долу, отсече Карсон и се пълзя под леглото, бърз като таралеж. А дребосъчето го последва с възможно най-голяма скорост. Сега ще чуеш типично шпионско хъркане, съобщи Карсон. Има шпионите хъркат по особен начин? Попита с изненада дребосъчето. Разбира се, те хъркат коварно и опасно, да човек може да пошторее. Ето как. Шпионското хъркане отекна застрашително, засилващо си и стихващо уръмжение. То наистина звучеше коварно и опасно. При това и доста силно. Дребосъчето се разтревожи. По-тихо, Филе и Руле могат да дойдат. Именно. Тогава ще е необходимо шпионско хъркане, обясни Карсон.
Същия ми грибосъчето чу, че някой хвана бравата. Вратата се подкрехна. В стаята проникна светлинен лъч, а след това филе и руле се промъкнаха пипнешком. Карсон хъркаше коварно опасно, а грибосъчето отчаяно мижеше, макар всъщност да нямаше нужда. Той и вече беше невидим. Ковертюрата на леглото висеше чак до пода, като прикриваше него и Карсон от всякаква нахална светлина, от всякакви дебнищи очи. Юу, хъркаше Карсон. Най-сетне попаднахме където трябва, рече филестия глас. Едно дете не хърка така. Трябва да е той. А виж каква шишкава буца лежи там. Това може да бъде само той. Юу, проточи Карсон сърдито. От начинът, по който изхърка, стана ясно, че не иска да го нарича шишкава буца. Приготвили белизниците, попита Руле. Най-добре е да му ги сложим преди да се събуди. Ковертюрата на легото се поразмърда, а сетне се чу как филе и Руле хълцнаха. Дребосъчето разбра, че са се натъкнали на зловещата усмивка на ужасната и смъртоносна мумия, която почиваше върху възглавницата. Но вероятно бяха свикнали вече с нея и не се плашеха толкова лесно, тъй като нито извикаха, нито избягаха, а само хълцнаха. О, това било кукла, обади се филе леко смутен. И то каква кукла, фу по дяволите! Затюхка се той и като че ли отново зави мумията, защото ковертюрата зае предишното си положение. Я ми обясни тогава, подхвана Руле. Как е дошла тук тази кукла, нали преди малко беше в вестибюл? Имаш право, замислено рече филе. А кой е хърка всъщност? Но Филе не успя да узнае това, защото точно тогава откъм вестибюла се чуха стъпки, които приближаваха. Дребосъчето разпозна тежките крачки на госпожица Роки, трескаво си помисли, че сега щеше да последва една олилия, по-страшна и от грамотевицата. Но нищо подобно не стана. Бързо в радегоба изсъска Филе и преди дребосъчето да успее да мигне, Филе и Руле се вмъкнаха в неговия гардероб. Тогава Карсон се оживи. Бързо като търлеж, той пропълзя до гардероба и здравата заключи вратата. След това пак той бързо изпълзя обратно до предишното си място под леглото и в следващата минута госпожица Рок влезе в стаята, почти като Лусия в бялата си нощница и се запали на свещ в ръката. Дребосъчето разбра, че е застанала до леглото, когато зърна палците на краката и потреба на ковертюрата. В същото време чу строгия и глас високо над главата си. Дребосъче, ти ли влезе преди малко в моята стая и светеше джобно фенерче? Не, не бях аз, взекна дребосъчето, без да се замисли. А тогава защо си буден? Запита госпожица Рок подозрително и сетне прибави. Не говори през одеялото, защото не разбирам какво казваш. Ковертюрата прошумя, понеже госпожица Рок я дръпна от издотината, която смяташе за глава на дребосъчето. След това се разнесе сиен рев. Клетата, госпожица Рок, тя не е свикнала като филе и Руле да вижда ужасни и смъртоносни мумии, помисли си дребосъчето. Той разбра, че е време да излезе отдолу. Така и така щяха да го открият, а освен това той се нуждаеше от помощ в борбата си с филе и Руле. Трябваше да ги измъкнат от гардероба, роба, пък ако ще да се разкрият наведнъж всички световни тайни. И така дребосъчето изпълзя на бял свят. Не се страхувайте, каза той плахо. Мамичка не е опасна, но в гардероба се крие двама кръци. Госпожица Рок още не можеше да се съвземе след срещата си с мамичка. Беше сложила ръка върху сърцето си и дишаше тежко, но когато трябосъчето заговори за кръците в гардероба, почти се ядоса. Що за глупости си измислиш? Кръци в гардероба. Не говори врели ни кипели. Но за всеки случай пристъпи към гардероба и извика. Има ли някой там? И тъй като не получи никакъв отговор, тя се ядоса още повече. Отговорете, има ли някой там? Ако не сте там, поне си кажете. Но след това внезапно се чу леко трополин от гардероба и тя разбра, че дребосъчето е казало истината. О, храбро момче, провикна се тя. Нима ти, който си толкова малък, си затворил вътре двама големи силни кръци. О, колко си храбър! Нищо затропа под леглото и отдолу изплъзя Карсон. Представи си пък, че той не е толкова храбър, каза той. Представи си, че аз направих всичко това. Той хвърляше сърдити погледи тук към госпожица Рок, тук към дребосъчето. И си представи, че аз съм храбър и чудесен във всяко едно отношение, продължи той. И умен, и доста красив, освен това не съм никаква шишка лъбуца, ясно ли е? Госпожица Рок побесня от яд, когато видя Карсон. Ти,
Чи, закръща тя. Но сет не разбра, че нито времето, нито мястото са подходящи да се кара на Карасон за палачинките, защото в момента трябваше да мисли за по-важни неща. Тя се обърна рязко към дребосъчето. Веднага изтичай събуди Чичо си Юлиус, за да се обадим в полицията. Вай, тогава трябва да се метна един халат, рече тя и стреснато погледна своята нощница. После бързо излезе. Дребосъчето я последва, но преди това изтръгна зъбите на мамичка. Беше му ясно, че сега те ще бъдат по-необходими на Чичо Юлиус, отколкото на нея. Спалнята гърмеше с пълна сила гръ пи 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 Защото Чичо Юлиус спеше като послушно детенце. Започваше да се развиделява. Дрескавата утрина светлина, дребосъчето видя водната чаша върху нощното шкафче. Той пусна в нея зъбите и те паднаха вътре с плясък. До чашата лежаха очилата на Чичо Юлиус и пликчето с бомбони на Карсон. Дребосъчето взе пликчето и го пъхна в джоба на пижамата си, за да го върне на Карсон. Нямаше защо Чичо Юлиус да го вижда, когато се събуди и да се чуди как е попаднало там. Дребосъчето имаше чувството, че друг път на нощното шкафче лежеше още нещо. Вярно, часовникът и портфейлът на Чичо Юлиус сега ги нямаше там. Но това в момента не го интересуваше. Той имаше и задача да събуди Чичо Юлиус и го направи. Чичо Юлиус се стресна в съня си и рязко скочи. Какво има пък сега? Той бързо постави зъбите си и каза. Наистина, в най-скоро време ще си отида в Вестериотланд след тези бурни нощи. И там ще спя 16 часа подред. Добре, че си получи на време събитие за това изречение, помисли си дребосъчето. И веднага се залови да обяснява на Чичо Юлиус, защо трябва да дойде от тата. И то веднага. Колкото можеше по-бързо, Чичо Юлиус закрачи ни там. Дребосъчето се затича по диримо. Госпожица Роди е пресрещна задъхана и тримата в купом се втурнаха в стаята на дребосъчето. Ах, любезни господин Янсон Кръци, можете ли да си представите това? Викаше госпожица Рок. Щом лезе в стаята, дребосъчето забеляза, че Карасон го няма. Прозорецът беше отворен. Трябва да излетя към своята къщичка. Това беше добре направо отлично. В такъв случай нито Филе и Руле, нито полицаите щяха да го видят, а това бе толкова отлично, че изглеждаше почти невероятно. Гардероба се, заяви госпожица Рок с глас, в който се усещаше и страх, и задоволство. Но Чичо Юлиус посочи шишкавата буца в леглото на дребосъчето и каза: Няма ли да е по-добре първо да събудим дребосъчето? После чуден се взря в момчето, което стоеше до него. Но както виждам, той е вече буден. А кой лежи тогава в неговото легло? Госпожица Рок потръпна. Тя много добре знаеше кой лежи в леглото. Нещо много по-ужасно, дори и от кръците. Една страхотия, каза тя. Една ужасна страхотия. Дошла вероятно от света на приказките. Очите на Чичо Юлиус светнаха. Той наистина не се оплаши. Не е дори под обуцата, която си надигаше под одялото. Нещо шишкаво и страхотно от света на приказки. Непременно трябва да го видя, преди да се разправим с каквито да било кръци. Той бързо дръпна завивката. Хи-хи, рече Карсон и се изправи възхитен в леглото. Ами ако това съвсем не е някой дошъл от света на приказките, а само моята нищожна особа, каква измама, а? Госпожица Рок се вторачи огорчена в Карсон, а Чичо Юлия също изглеждаше много разочарован. Това хлапа и през нощта ли остава тук? Попита той. Да, но когато ми остане време, ще му извия врата, закани си госпожа Рок. След това обаче страхливо хвана Чичо Юли за лакът. Любезни господин Янсон, трябва да се обадим в полицията. Тогава се случи нещо неочаквано. От към гардероба прозвуча суров глас. Отворете в името на закона, полиция! Госпожица Рок, Чичо Юли и дребосъчето станаха изумени, докато Карсон само се разлюти. От полицията ли? Разправяйте на старата ми шапка, глупави кръци мошенници. Филе се обади от гардероба и каза, че се предвижда строго наказание за онези, които заключват полицаи, дошли да арестуват опасни шпиони. Да, хитро го измислиха този път, помисли си дребосъчето. И бъдете любезни веднага да отворите, изкръщя Филе. Тогава Чичо Юлиус послушно отиде да им отвори. Отвътре скочиха Филе и Руле, които изглеждаха толкова ядосаните и напомняха на истински полицаи, че Чичо Юлиус и госпожица Рок наистина се изплашиха. «Но какви полицаи сте ви?» каза Чичо Юлиус колебливо, след като нямате униформа. «Това е защото сме от тайната полиция за обществения ред и сигурността», обясни Руле.
И дойдохме да заловим Монзи там, рече Филе и посочи Карсон. Това е един много опасен шпионин. При тези думи госпожица Рок не даде своя известен обледеняващ смях. Шпиони, онзи там, хайде де. Това е един от отвратителните съученици на дребосъчето. Карсон рипна от легото. И при това съм най-добър в коса, добави той усърдно, защото мога да си мърдам ушите. Да, и аритметиката я мога, разбира се. Но Филе не се хвана на въдицата. Той заплашително пристъпи към Карсон с белезници в ръце. И вече се бе приближил съвсем, когато изведнъж Карсон здравата горит на пококълчето на глезена. Филе пусна една дълга ругатня и заскача на куцкра. Там ще ти излезе сино, доволно заяви Карсон. И дребосъчето си помисли, че кръците очевидно се здобиваха с много синини. Едното око на Филе бе съвсем подпухнало и посиняло. Така му се пада, реши дребосъчето. Що ми дошъл да отвлече неговия собствен Карсон и да го продаде за 10 000 крони? Отвратителни кръци! Те си заслужават всяка синина, която получават. Това не са никакви полицаи, те лъжат, каза той. Сигурен съм, че са кръци. Чичо Юрия се почеса замислено по врата. Та работа трябва да се проучи, каза той. И предложи да седнат всички във всекидневната, за да изяснят дали Филе и Руле са кръци или не. Междувременно вън бе станало почти светло. През прозореца на всекидневната се виждаше как звездите на небето се избледнели. Не стъпваше нов ден. Най-съкровеното желание на дребосъчето беше да отиде най-сетне да си легне, вместо да седи тук и да слуша лъжите на Филе и Руле. Наистина ли не сте чели във вестника, че един шпион лети из Васастан? Започна Руле и извади от чоба си вестникарска изрезка. Тогава обаче Чичо Юлия се намеси с покровителствен тон. Не бива да се вярва на всички щуротии, които се пишат по вестниците, заяви той. Но няма да ми струва нищо да прочета още веднъж съобщението. Чакайте да си взема очилата. Той отиде в спалнята, но бързо се върна и изглеждаше сърдит. Хубави полицай, извика той. Задигнали сте портфела и часовника ми. Бъдете любезни да ми ги върнете моментално. Филе и Руле обаче също се разсърдиха ужасно. Опасно било да се обвиняват полицаи в кражба на портфели и часовници, твърдеше Руле. Не ви ли известно, че това се нарича обида на чест? Развика се Филе. Ако човек обиди на чест, един полицай може и в затвора да отиде. Изглежда, че на Карсон нещо му хрумна, защото внезапно се разбърза. Втурна се навън точно както Джиджо Юлиус и почти толкова бързо се върна. Но тъй е досен, че чака ръмжеш. А моето пликче с бомбони? Извика той. Кой ми го е взел? Филе се страшително се надигна срещу него. Да не би нас да обвиняваш, а? О, не, да не съм луд, отрече Карсон. Обиден чест е нещо, от което се пази като от огън. Не мога да кажа, че ако този, който е взел пликчето, не ми го върне веднага, ще получи синина и по другото си око. Дребосъчето побърза да извади пликчето. Ето го, каза той и го връчи на Карсон. Ви браво, за да ти го дам. Тогава Филе се усмихна пренебрежително. Ето виждате ли, а смятате, че може да обвинявате за нас, за всичко. До сега госпожица Рок не бе протумала, но изведнъж пожела да вземе участие в изясняването на случая. Съвсем ми ясно кой е задигнал часовника и портфейла, същия, който не прави нищо друго, освен да краде кифлички, палачинки и всичко, което му падне. Тя посочи Карсон, който се разяри. Внимавай, това е обида на честа, то е опасно. Не знаеш ли това, глупачко такава? Но госпожица Рок не обърна никакво внимание на Карсон. Тя искаше да говори сериозно с Чичо Юлиус. Според нея не би било чудно, ако тези господа са наистина от тайната полиция, защото изглеждали доста свестни, прилично облечени и прочие. Госпожица Рок мислеше, че кръците имали мръсни укъсани дрехи, тъй като никога при живота си не бе виждала крадец. Филе и Руле се зарадваха и останаха много доволни от тези думи. Филе изтъкна, че още от самото начало разбрал какъв умен и чудесен човек е тази дама и че бил очарован от случая да се запознае с нея. Той дори се обърна към Чичо Юлия, за да получи подкрепа. Не ли е много миличка? Какво ще кажете? Чичо Юлиус явно не се бе замислил по този въпрос, но сега бе принуден да се съгласи с Филе. А госпожица Рок сведе очи и поруменя. Да, миличка, като гърмяща змия, промърмори Карсон. Той седеше до дребосъчето в един ъгъл, лапаше бомбони и шумно ги хрускаше, но когато пликчето се изпразни, рипна и се подскача из стаята. На пръв поглед подкоците му изглеждаха като някаква игра, но постепенно Карсон се озова зад столовете, където седяха Филе и Руле. С такова съдурче човек ги пожела да се среща по-често, продължи Филе, а госпожица Рок поруменя още повече и отново сведи очи. Да, хубави са тези приказки за сълдурчета и прочие.
Рече нетърпеливо Чичо Юлис, но аз искам да знам къде са часовникът и портфейлът ми. Филе и Руле като че ли не го чуха. Филе изглеждаше така захласнат по госпожице Рок, че не обръщаше внимание на нищо друго. А има и приятна външност, какво ще кажеш, Руле? Отбеляза той тихо, но така, че госпожице Рок да чуе. Какви красиви очи и такъв един очарователен, добродушен нос, на който може да се разчита по всяко време. Не си ли на същото мнение, Руле? Тогава госпожица Рок подскочи на стола си, очите си кокориха като че ни. Какво? Извика тя. Какво казахте? Филе се запъна. Ами казах само, започна той, но госпожица Рок не му даде да продължи. Така значи това бил Филип, доколкото разбирам, заяви тя и се ухили не по-малко ужасно от мамичка, или поне така се стори на дребосъчето. Филе се изненада. Откъде знаете името ми? Може би сте чували да се говори за мен? Госпожица Рок кимна мрачно. Дали съм чувала? Всемилостиво и Боже, и как още? А този тук е сигурно Рудов. И тя посочи Руле. Да, но откъде знаете? Може би имаме някой общо познат? Чудеше се Филе. Изглеждаше доволен и изпълнен с очакване. Госпожица Рок отново кимна мрачно. Убеден съм в това. Нали познавате госпожица Фриде Рок от улица Фрей? Нали и тя има нос, на който може да се разчита по всяко време, а? Макар, че твоя нос не е добродушен картоф, а по-скоро краставица с брадавици, обади се Карсон. Изглежда, че Филе все пак не се интересуваше от носове, защото доволното му изражение се бе стопило. Вместо това се усещаше, че той непременно иска да изчезне от тук. Руле май изпитваше същото желание. Но за тях стоеше Карсон и внезапно се раздаде изстрел, който накара Филе и Руле да подскочат високо от оплаха. Не стреляй, изкръщя Филе, който усети в гърба си показалеца на Карсон и помисли, че е пистолет. Дайте тогава портфейла и часовника, извика Карсон, инак ще гръмна. Филе и Руле зашариха нервно и джобовете на сакада си и портфейлът и часовникът паднаха право върху коленете на Чичо Юлиус. Нати ги, дебеланко, провикна се Филе. И после двамата се стрелнаха като молни към вратата. А там нямаше кой да ги спре. Госпожица Рок се втурна подир им. Тя ги преследваше през вестибюла и ентрето чак до площадката и продължи да кръщи след тях, докато тичаха надолу по стълбите. Фриза ще узнае това и си ми остиви, Боже, колко ли ще се зарадва. Тя направи два сърдити скока, сякаш ще се понесе надолу по стълбите и наново извика. И да не сте стъпили още веднъж на улица Фрей, защото тогава ще се лее кръв. Чувате ли какво казвам? Кръв!